Ние ще правим чизкейк, печен. Изсипваме бисквитите тук. Не мога да пусна блендера! И сега откъде? Много мразя такива тъпи работи. Риска, панталон. Харесва ли ти? Сега да разтопим маслото. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20 секунди. Изсипваме бисквитите, маслото. Хубаво го объркваме с бисквитките. Има цели бисквити. Ти каза, че са готови. И аз като ми кажеш нещо, да слушам. Когато кажеш баща ти, той се случва. Сега това си го слагаме в хладилника. Крема сиренето. Захар. Слагаме си яйчицата. Тук на лъжица ни шесте. Малко сол. Ще разтапям бял шоколад. Понеже не ми се стържи кората на 2 лимона, слагам една лъжичка лимонови корички. Сега изсипваме шоколада. Много съм хубава заради това, ме снимаш. В циганския ми туалет, както ти казах. Дали не трябваше да сложа още захар? Аз сложих малко 70 грама. Чизкейка ни е стояла една нощ в хладилника и сега почваме да правим заливката. Слагаме лимонов сок, захар, яйца, лимонова кора и бъркаме на бавен огън. Добавяме и маслото. Крема е готов, сега го оставяме да се охлади.